Как са почнах да снимам? Нищо. И аз си мисля, че натиснах. Е, най-накрая. Сега ти ще фанеш въдица, тази ще една да го изкарам. Дръж, дръж в една да го изкарам. Дръж, дръж така. Мари, айде, айде. Дръж, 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 дръж. Снимаш ли? Да. Ей, гад. Ей, че нима ти да има и шарана да има. Чакай така да ме снимаш. Снимаш ли? Да, да. Ей, тигари. Ей. Какво бавец е то, бе?